приятели, аз съм Ама аз гледам жената ти си, Райна. Ти гледай, а пък... Днес ще покажа как да направите водни пистолети. Да, ще ви трябва плейлисти, както аз ще използвам за сега. Добре, бегай пред бабата. Така Докато нататък. върша рълцето, Ама не са де. навивате го както мен. Ето така. Чакайте, за да опъна. Малко надолу бавно. Мълчи, ба! Ето по-малко тоце. И направете едно по-слабичко лице. Аз ще взема друго бело лище. И ще го навия както трябва, точно по-бавно и по-такова дълго. И ще трябва да го напълните по-дебелото. Ето така. За да стане. И слагате един ластик, не го слагате кукички за плетене на гривни сланци. Аз ще сложа такъв ластик, както трябва. Ако нямате такъв, използвате особено. Мълчи, де. Аз до тук веднага и затова натиснах прави бутона. И бях много приятно изненадан от това, което видях. Ето така. И сложете точно на ластика, който ще държи това. Такова сложете няколко кукички, като тия, който изработи. Чакай. Взимате една кукичка от тук, слагате и тук и правите така и то излипва. Това са няколко пистолетчета, които се направи сама. Така ще изработя кукички. Знаете колкото искате да Отиде. аз ще взема по 3. Особено 3. 3 такова.